Сега ще ви покажа какъв възпитание мислите са от Пловдив. Аз днес имам имен ден, защото постоянно нервоса. Нали е 28 март. Защото ми да разлиста. Тук не ми интересува нищо. Хайде тук да копам, хайде ние отгоре. Тези тук не ми интересуват. Каква информация нямаше? Тут не е чак толкова интересно. Аз съм отчела за някакви там правилата. И започваме с Челси. Според мен. Ман Сити. Ливър. Просто ви се представям. Борн. Ман. Защото ни брати му и автограф. Продължаваме. Хъл Сити. Вот. Тия Бърнли с Саутхемптън. Бърнамут. Лестър Сити. Хъл Сити. Ние не минахме ли Хъл Сити? Съндърланд. Така и така. Това беше всичко това видео, хора. Надявам се ви е харесало. Ако е така, едно палче нагоре. И до следващото видео. Чао!